Здравейте! Хайде да разгледаме какво си взех от Озон от черния петък. Малко козметика и маски. Маска с хиалуронова киселина. Съдържа освен това колаген, витамин Е. Маската изглажда кожата на лицето, насърчава регенерацията на клетките и така нататък. Изглежда хубава. Нямам търпение да я пробвам. Още една маска с манго, която мисля, че е корейска. Има екстракт от манго, подхранва тя и хидратира кожата на лицето. Съдържа витамин А и С. Отново моите любими продукти на Essence. Тази спирала, която е с висока оценка, I Love Extreme Crazy Volume маскара на Essence. Този Lip Oil също с добра оценка. Kiss from a Rose, цвят 01. Juicy Bomb, разбира се, за разкош. Тази очна линия на Essence има много добра оценка. Очна линия течна, водоустойчива. Беше с добра оценка, не беше намалена, въпреки това я взех заради оценката. И този Lip Gloss Extreme Shine. Да пробваме нещо. Искате ли? Я си сложила друг гланц, това го махам. Искам да пробвам този. Той е неутрален такъв бял, с различни брокатени частици. Не е толкова лепка. И отново има този, води се цвят 101 Milky Way. Има този охлаждащ ефект. Ето така блести. Ако ви харесват тези видеа с козметика, харесайте видеото, абонирайте се за канала ми и следете всичко, което качвам. Желая ви лека вечер!